Така, и здравейте хора, това е петия епизод от моята поредица на Майнкрафт. Разбира се, няма по-хубава игра от Майнкрафта, но някои хора, понеже тъпите хора, мислят, че има. И да ви кажа само, че края на поредица, че бие на Ендър Дракона. Ендър Дракона само, че не на телефона, на компютъра, докато разбира как се снима на компютъра, до тогава. Ама пичове, не знам какво, трябва да си взема малко такова тук. Ето, събирам го. Така. През нощта не съм сигурен дали ще спа или ще... Защото вече май стана нощ, ще почна да ми бъгва. И не знам защо почна да ми бъгва. И което не е никак добре. Значи взимам си още едно, да са ми кръгли. Да, айде и се прибирам вкъщи. Да, бъркам. Бъркам пъти, ма трябва да се кача отгоре, за да видя къде дали бъркам много пъти. Качих се. Значи трябва да сме натам. Така. Ляво сме го били. Тук сме. Дама, къде ми изчезна къщата? What? Откъде ми е къщата? Да, факт. Къде ми е къщата там? Да, фак. Къде си загубих къщата? Да, фак. Ох, да, фак. Оу. Оф, колко съм тът само. Боже. Си викам, че да сме объркали пъти. Ние сме слизали от другата страна на острова. Значи, притеснявах се за глупост. Заради това взех този камък. И такова. Така. Готов съм. Само, че кирката ми е много прецакана. Ох, кирката ми направо си е като кирка за кирките. Да. Кирка като кирка за кирка. Не е моята кирка. Защото е много яка. Яка кирка, тук ще гръбле секси кирки, докато съм не. Трябва да се кача тук горе. Пред да ви лаги, защото много ми лаги. Така да го. Как тук така? Така. О, клиповете много малко, клиповете са много малки, докато не стана по-аболирана. Хора, аболирайте се за мен, защото ако не искате, ако искате да ви вкарам в папата, гледайте, аболирайте се за мен. Това ще стане след време, но ако искате всеки, който гледа тези клип да се абонира, абонатче, абонат. 6 брави, 6. Чукаме драги, чукаме скирки. Кирки мостове, правиме ирки. Чукаме с брадви, с скиркето. Малко да се не папам.
е чиста. Значи така ще ги направя. Така и почва. Ето си бях замислил да го правя, но не почва вече. Ех. Oh my god, hora, cambió manga. Така, да бъдете готови. Сега вече не готови. Evo много пари. Basta na nóż, ajde leka nóż. Basta na nóż, ajde leka nóż. Pinga, Зараз видео больше мне поймет проблем. Да, сега няма нищо. Така че не се горе да погледнем пак. Значи горе няма нищо. Сега ще ги примам. Мамка, искате ли? Кокошките ми гледат като че не трябва да дойде нещата. Така иде. Надявался, что не знали, Саша ги хвали. Едно! Две! Три. Да, това имаше пътве. Едно! Почваме с това. Като вие тръгнете мокри. Така и тук нямаше ничего. Значи просто не става. Значи като дойде тук ми е много става. Чакайте, пълна. Каквото има с това ще го запълва. Просто да ви се ходи до къщата за още дръг. Точно да ви трябва. Айде да го това. Сега ви това да повтори. Всяка че ще да се прими. Значи къщата ви вече стана малко китайска. Ама китайците са зли хора, те правят китайски неща и са много гадни. Като моторите. Като детските мотори, познава един с такъв детски мотор. Значи той вършише работа, още върши, не? Скоро ще превърши. Скоро ще погледнам чест. Така е моби стоби, гърби, хълби, моби, роби, гроби. Хора, няма какво да правя. И за това ще се види следващия епизод.